Здравейте, потребители на Webbox. Сега ще направим разглеждане на тесте. Ето го, чисто ново, вчерашно отварено. Кутийката е много хубава. Здравейте, много, аз се казвам Марти и съм с Sony Focus с 4 Tesla. Ето го тестето, сега ще го извада. Много хубави карти. Не много скъпи, но хубави. Чакайте, че остана. Кутийката не е много хубава, но съжалявам, че така се получават клиповете, но снимам с една ръка и с една правя каквото правя. Ето, сега. Ето го тестето. На мен много ми харесва, има много хубави карти. Много хубаво се лъжгат. Много хубави карти. Хубавите карти са най-хубави с фокус. Ето да речем. Сега ще ви покажа ли много хубав фокус. Ето сега ще ви извадя и двете карти. Ето. Правя така. И слагам, да речем, валето тук. Слагам горе. Така. Тук слагаме попа. Сега цепи. И ето магията. Сега ще ви покажа профил зрители на Webbox. Ето, запомнихте валето и попа и сега ето ги. Хареса ли ви фокуса? Вие искахте да видите вале, но аз показах. Така. Благодаря ви много. Довиждане и ще има още клипове от Мартин. Благодаря ви, чао, леген.